Здравейте, географи! Днес ще ви разкажа за един от най-опустошителните урагани в историята – ураганът Милтън. Той вилня в Карибско море и на полуостров Флорида между 5 и 10 октомври, след което продължи пътя си в Атлантическия океан. Ураганът Милтън се формира на 5 октомври, по-малко от две седмици, след като урагана Хелън премина през части от същия регион. Той е втория ураган от категория 5 за сезона на ураганите в Атлантическия океан през 2024 година. Милтън се формира от дълго проследявано тропическо смущение, което се формира в западната част на Карибско море и се консолидира в залива Кампече на 5 октомври. След това бурята претърпя експлозивно засилване и се превърна в ураган от категория 5 на 7 октомври. При пикова интензивност ураганът беше петият най-интензивен в Атлантическия океан в историята, с налягане 897 хектопаскала в центъра. Милтън отслабна до категория 4, след което отново се възроди до категория 5. Ураганът удари щата Флорида на 9 октомври от трета категория, с порви на вятъра около 200 км в час. Преди урагана да достигне Флорида, щатът обяви извънредно положение, при което на много крайбрежни жители беше наредено да се евакуират. Около 6 милиона души. Това е една от най-големите евакуации през последните години. Евакуация имаше и на мексиканския полуостров Юкатан. На 10 октомври повече от 3,2 милиона души останаха без ток, след като Милтън навлезе в сушата. Ураганът се вряза в Тампа точно две седмици след урагана Хелън и опустоши същия регион. Скоростта на ветровете беше около 200 км в час. Преди това се бяха изсипали проливни дъждове, градушки, бяха се формирали десетки торнада. Общо 111 предупреждения за торнадо до вечерта на 9 октомври. А морските вълни достигнаха 10 метра височина. Самата приливна вълна беше над 4 метра и половина висока на места.
Към обяд на 10 октомври Милтън навлезе в Атлантическия океан, отслабнал до категория 1. Според икономическите прогнози, ураганът Милтън може да се окаже най-скъпия в историята на САЩ, между 150 и 250 милиарда долара. По-скъп дори от урагана Катрина от 2005 година, който струваше 170 милиарда долара. География. Не забравяйте да се абонирате. Чао и до следващия път!